Купуването и продаването на гласове е престъпление. Здравейте! Сега мой гост е Григор Здравков, ще бъде интересно, който е водач на партия Величие от 24-ти МИР София, 21-ти МИР Сливен. Здравейте, добре, господин Здравков! Сега се надявам кротко-кротко да направим всичките ужасни разкрития, без да взривяваме и плашим мрежата. Добре. Започваме от взрива, подпалването всъщност на офиса на Ивелин Михайлов във Варна. Ние ще покажем кадри от там. Те са от видеокамера и някои са за след това от... Всъщност, нека да покажем видеото, което, с което разполагаме, едно кратко видео за след като се е случил палежа. Как работи системата в България? Вчера давам интервю, по-скоро не интервю, участвам в дебат по БНТ. И вижте какво казвам там. Значи, ние, основната ни тема, да се справим с мафията и да покажем, че нещо може да се случи, да го покажем на дела, а не просто да казваме, хора, излизайте да гласувате. Защо? Малко след като казвам това нещо и автоматично офиса във Варна се запалва. Дали е случайно? Дали след като съм говорил за варненската мафия, изведнъж офиса на партията във Варна се запалва? Това е положението в България. Не можем да се сърдим, защо нещата са такива, а трябва да ги променим. Нека да изринем мафията и да се върнем в държавата. Началото на освободителната борба започна. Колеги, продължаваме с Григор Здравков. Какво можеш още да ни кажеш по този случай? За това, дето разбрахте според МВР е късо съединение или забравена цигара, ще ви кажа следното. Значи това е коктейл Молотов. Сега, сами извършител, аз не го знам и произлиза от, да кажем, ултрафеновете на местния отбор. Поръчителът, поне за мен е ясно кой е. Той е този човек, който Ивелин го споменава повече от години наред. Говорим за Черпанския. На Черпанския седат двама човека. Единият е Бойко Методиев Борисов, другият е Делян Славчев Пеевски. Това са хората, които са чедърнат всичката тая мафия, която е във Варна и която мафията подпали офиса на Величие с коктейл Молотов. Насякъде в друга държава, когато има такъв инцидент с такъв продукт, се счита за терористичен акт и мерките щяха да бъдат безскрупулни. Аз до тук не съм видял изявление, макар и 5 реда от МВР, прокуратура. Нямаше. Аз даже по телевизията не съм видяла големите телевизия. Което е най-фрапиращото, нито една политическа партия не написа 5 реда да каже, така не става. Независимо дали ме харесва мене и Велин Величи и какви сме. Има една партия, която ще бъде след вас сега. Да. Тъй като имах предварителен разговор, okay, знам, че адвокат Мария Колева е изключително възмутена от това лично, нещо, да, което се е случило във Варна с вашия офис. И тя сама, без аз нищо да споменам, даже не сме говорили на тази тема, тя сама изригна просто и добре, каза, че ще го каже тук. Префразирам, нито една партия от тия, които са в парламента, дори не иска да го спомене това. Само да им кажа, че аз съм достатъчно патил човек и съм много по-добър от тия аматьори, които са го направили това. Не искам да им се случва и на тях, защото щяха да отпищат света, особено тия там на Слави и хората, които продължават да говорят глупости. Случката е лесна. Значи преди на Черпанския двете полукълба да му дадат на късо, е получил обаждане с доста груби думи от София. Защо така? Защо постоянно Ивелин споменава неговото име? Така че за мен е ясно откъде му идват. Обаждането е от ново началник, там както се изразяват групичките на Пеевски. Аз откровено казано съм очудена от тази история, защото и Пеевски, Борисов не са вчерашни. Те много добре знаят, че един такъв акт, който ще бъде естествено отправен като към тях, като подозрение, няма да изпишат вежди, а ще избадат очи. Аз мисля, че казах, че е получил
лек скандал от София за това, защо само неговото име. Не съм казал нищо друго, тъй като той е тотал щата примитивен човек. За черпански да, става дума. Решава, че по този начин ще окаже влияние. Сега, да обясниме нещо. Черпански е човека, който държи изцяло наркотрафика във Варна. Черпански е човека, който заедно с Дидо Дънката държа цялата контрабанда. И тук почваме да питаме, с какви пари се купуват гласовете във Варна? Предимно наркотрафик, пак ще ви кажа, 12 или 15 години, аз забравих вече, нито един грам наркотик хванат на пристанище Варна. Наркотиците минават да се пукат. И цялото това нещо отива и за такива неща. Ултраси, купуване на гласове и всичко друго, каквото се сетите. Това е нормално. И сега, когато вадите тези неща, да очакваме, че тук някой ще фърли молотов или във вашата къща. Значи, мене същия номер ми го направиха преди години, ще пуснем филмчето да видите. Абсолютно същото. След това Борисов звъни наляво и надясно, обяснява, той пашата и каратиста без мое знание. Верно ли бе? Значи, това е, тия селски номера няма да имат ефект просто. И затова сега ще ви покажа част от сигналите, включително и част от досието на господин Пеевски по Магнитски, за да не го забравиме, защото те първи почва да... Така да се нервирам те първо. Проблемът е следния, бе. Един журналист, бе, BTV, Нова, сутринта слушам Цънцарова, ми обяснява глупости, не дойде да пита като хората, бе, кажете кой, защо, има ли пострадали нещо, не е някаква човещинка. Само ще ви кажа, че в този, това е блок, той е в центъра на Варна. Има отгоре, мисля, че има апартаменти. Има хора. Има хора, живи, разбираш ли? Някакъв Ивалин, който бил, не знам си кой е, някакъв Жечев, който не си спомнял дори дилъра, като са го хванали на пушен. Е, това представлява битвата. Срамота е просто. Не, аз няма да коментирам, колеги. Не, аз не ви карам да коментирате. Нали, нормално е, когато има нещо, което не е редно, нали, да проявят човещинка. Нали, сега, ако техен журналист се спъне и го слушам две седмици как е било атентат. Нали? Така е, така. Сега, кажете малко повече за тези Прякори, Черпанския и Дънката. Що за хора са те? Какви хора са те? За Даниел няма какво да ви говоря. Аз съм абсолютно убеден. Даниел е кой, Черпанския? Да, не, това е Диро Дънката. Аз съм сигурен, че на него през закъл му не му било, няма да му мине да ме натали тая простия, тъй като той може да е всякакъв бандит, контрабандист, но той е интелигентен. Той е с висше образование и така нататък. И не случайно ви казвам, защото съм свидетел. Знаете го знам, ги какви са те хора, да. Ти, какво да ви казвам повече? А този Черпанския? О, той Черпански е достатъчно човек с криминално досие, поръчкови убийства, наркоразпространение, какво се сетите. Общо взето е отишъл и обяснил на... Префразирам, за да не си задем източника, че един от младите утраси трябва да се докаже, ети ни бързи 500 лева, аз ще стана герой. Сега проблема е като го хванат, че нищо чудно да натопи, иначе сме се самозапарли, нали разбирате? Защото... До другото на мен ми мина през акъла, че това ще бъде официалната версия. О, никакъв проблем няма. Ние аз, така ако моите колеги от величие одобрят тая идея, ще отидем лично пред министъра на вътрешните работи там да повикам малко с домати и тук на някой друг, да ми го обяснат на мене как става този номер. Защото аз имам какво да им кажа добре, достатъчно. Добре, от МВР няма нищо. Вижте, какво да имате? Хората работят по въпроса. Работят. Да, естествено, да, че работят. Да, ще работят още няколко години. Нали видяхте там, аз съм ви изпратил една снимка, да го видите индивида физически. Той писал, не може да го познаем от тук, но в района има казина. Да видим има, тези снимки. Обезпечени са улиците с камери. И, освен казината има и хотели. Така че той, колегата, колкото и да се слагал шапки и така нататък, ми не знам ли ще пуснете снимката. Сега тя е извадена. Ако от... я имаме, ако... Има, я пратил се ме. Да. Тя е извадена от камерите, така че там не е никакъв проблем да се установи кой е този човек. Отнема малко време, докато се включи да, нещо. Да, няма никакъв проблем. Ето това не, е... Друга, да още една снимка. Друга, там отгоре се вижда, това е вътре в офиса, дето било... там горе, ето го и юнака горе в ляво. Да, не случайно сме го пуснали така, за да не познаят кой, защото ако някой от нас ще го хване, да стигне и до МВР, той юнак. И проблема не е офиса и вестниците. Проблема е, че ако не се беше, в смисъл, ако беше малко по-професионално, щеш да помне целия блок. Това е идеята. Витрините отвънка са разбити, това няма как. Всеки пожарникар ще ви каже, че няма как да е късо съединение, инсталацията е готова, тя си седи там. Но това го оставяме на лицето Делян Славчев. Аз бях потресена от това, че почти никъде, защото аз почти всичко гледам. Това ми е задължение, нали, да гледам и големи телевизии, и малки телевизии, няма значение какви. Тези по-така съществените гледам и наистина аз не научих от новините за това происшествие. То няма това происшествие, ние си го измислихме, да вие не виждате. Да. Това е BTV ново. Интересно сте, сега ще ви кажа откъде научих първо. Това нали става събота вечерта? 4 сутринта. 4 през нощта. Да. На другата сутрин получавам един SMS от Кармен Лазарова, която е
преводач и така съратник на Жуселино. Това е един известен пророк, който е съвременен пророк, сравнително млад човек. Ето ги двамата всъщност тук на една снимка. Издавали се и книги в България. Той е бразилец, но е гостувал в нашото студио няколко пъти в България. Жуселино, значи става събитието през нощта. Сутринта получавам SMS от Кармен, която е българка в България, че Жуселино се обадил и казал: много е опасно това, което се е случило с взрива на Ивелин в Варна. Има опасност за живота му. Аз, между другото, в друго предаване ще направим нещо повече с Кармен по този въпрос. Но даже пророка в Бразилия нещо му е светнало в главата. И пожелавам успех на господина. Това за заплахите и за риска на живота на Ивелин го знаем. Сега правим каквото можем, ама никой не е безгрешен. Плюс това и двамата има малко по-философски, по-философско мислене за края на един човешки живот и т.н. И затова той винаги казва, че не са важни самите индивиди и личностите, а важната е идеята, за която сме го направили всичко, защото някой от нас, нали, все някога ще отиде в един по-добър свят. Да. Сега минам към новите скандални разкрития, които партия Велича и с ваша помощ, защото вие сте лидер на Легия Антимафия, сте известен като такъв, правите за последни големи крупни далавери. Нека да започнем с евентуално с това видео, което вие ми пратихте, Пашата, Бойко и другите. Да, това ще видите как работят от години. Ще го доразкажем след това. Нека да видим видеото. Okay. И показвам, когато прокуратурата не е в час, когато просто говори глупости, за това, за какви информации става дума. Всичкото това, което съм ви го дал, може да си го провери. Митко Стефанов е много силен човек. На записите ще се види по-ясно, те вече са в... След на третия удар аз падам на колене, след това се претичват още двама души, които са ме чакали от другите двама ходове и почват трима човека да ме налагат. Значи това не е битов инцидент. Каратиста. И да завърши... Който е Митко каратиста, няколко пъти го спомнят? Ами аз, защото той е поръчител на моя побой. Същия този човек. Хубаво е да питате актива на ГЕРБ дали все още им е приближен. Половината част от всичките тия работи са на заплата при мен. Така си работи, значи това е 50% мафия, 50% държава служба. Това е. Ама няма проблем. Този е способен на такива неща, че на нас с тебе не е верна формулия. След като за една барака на Мая Манолова опищяхме квартал в Рударци, тя не е барака, обаче това, което ще видят, е много по-фрапиращо. Така. Обясняваме коя е тази клета женица. Това е жената, с която живее лицето Димитър Николов Стефанов на съпружески начала. Така, прекрасно, хубаво. Нищо лошо. Значи имотът, в който живее тази дама, е няколко пъти по-скъп от зайчарника на Бойко Борисов, взет по три. Това е сега, ето това са снимките. Това е Димитър горе, това е жената. Така, така. Това нещо е над 1 милион долара, само така отвън, като го гледаш. Тази жена живее там. Ако не вярваш, мога да ти кажа кой да питаш. Един друг, кой е проблема, че живее там? Голям проблем е. Не го е декларирала никъде. Ще обясня защо. Защото няма граждански брак. Живее под найем, живее гостен. Така ли, като живее под найем, да ти покажа договора за найем. Извинявай, на Цветан Цветанов това е барака в сравнение с това. Има абсолютен чадър върху тези двама. Румен Николов и Димитър Стефанов от всякакви видове служби. Имаш над, мога ти дам над 10 сигнала с различни твърдения. Няма никакво предвижване. НАП пета година не може да направи данъчна проверка на Румен Николов и на Димитър Стефанов. Абсолютно официално заведена, има сигнали до народ.
Народното събрание, тогава Яни Янев беше шеф на комисията. И сега ние да питаме... Че ако всичко им е наред, защо да не може да... Не, те не са направили проверка. Ако направят проверка, тогава ще ти кажа дали им е наред. НАП не са им правили... Абсолютно, отказват да им правят проверка. НАП. Просто да им пожелаем успех и да си свърши работата. Пешата и на каратиста не са правили. Не, на Румен Гоцов Николов и на Димитър Николов Стефанов. Аз не случайно ти казвам по три имена. Че не е сигурно дали е той е... Борисов да ти каже това. Има и преди, че те имат общ имот в смисъл това, което го виждаш, това е входа. И сега ние задаваме един такъв въпрос. Нормално ли общински съветник да живее в такова имение с тенис на корт? Сега вече се чувстват като господари. Това са корупционните схеми, които би трябвало да се направят според активистите и ръководството на ГЕРБ. А кредити, които пък теглят лицата, това, което разбрах от част от материалите, т.е. малко да структурираме нещата, изглежда, че е нещо наистина чудовищно, но за да можем ние да смажем тая структура, да смажем, трябва цялата държавна машина да бъде впрегната. Съм преживявал много с това случай и не можеш да си представиш. Защото аз знам неща и знам на какво са способни тия хора и направо викаме, бати, сега ще му напиша някакво писмо, не дай си Боже нещо да се случи, после аз съм напълнен. Величие. От пепелта към слънцето. Гласувайте с бюлетина номер 4. Даме ни пояснения. Да. Този запис, който го видяхте, аудиозаписа, аз щях да питам. Малко съм променил гласа, за да не пострада човека. Това е един от полковниците, който отговаряше за така нареченото частно ГДБОП на Борисов, който още съществува. А другия човек, който беше изрязан, това съм аз, той дойде да ме предупреди, че ще пострадам, ако не престана да се занимавам с тия хора, които ги видяхте. Таня, която, Татяна, за която сме говорили, тя продължава да е общинска съветничка от 2007 до сега. И тя живее с... Не само живее, тя има признато дете от Димитър Николов Стефанов. Димитър Николов Стефанов... Това е пашата? Не. Това е Митко каратиста на Бойко. Да. Първо почва работа при Алексей Петров, след това отива при Румен Гоцов Николов пашата. След това, 2007 година, става официален съветник в парламента към ГЕРБ по енергетика. Има няколко фирми, които се занимават с акцизи, всичките имоти са на тяхни имена. Освен то не е тенис на корта, ми е поле където ритат... Огромен басейн. Така, ритат с буци, Борисов, мачлета. Има басейни, има подземни ходови и така нататък. Другото нещо, което не знаете, жената, от която най-близкият човек на Борисов, така наречения бейката или беката, това е шефа, собственик или каквото иска там, капитана на Бистришките тигри, също е в общинския съвет. Този човек има три признати деца от тази жена. Тепърва се занимаваме и с това. Човека, който обслужваше Борисов на тема изкупи и незаконни сметища, Антон Хикимян се казва, благодарение пак на наши разкрития, отиде и завоюва благоразположението на господин Борисов преди 13 години. Ето това представлява Бойко Методиев Борисов. Защо казвам Румен Гоцов Николов? Румен Гоцов Николов е известен във всички досиета, публикации от 98 година. Първите подписи, които се показват на Румен Гоцов Николов и Бойко Методиев Борисов, са за незаконна фабрика за цигари в Поморско. Спомняте ли си, че имаше едни грами от посланника на САЩ, което е официално лице, към департамента на САЩ за господин Бойко Борисов, в който се казваше така. Бойко Борисов е в зависимости от Русия през Лукойл и Валентин Златев. Бойко Борисов е замесен в чудовищна контрабанда на метамфетамини и е от зависимост и в близки отношения с Румен Гоцов Николов. Това е Румен Гоцов Николов. Тоест, Румен Гоцов Николов е учител на Бойко Борисов, а Димитър Николов Стефанов е ученика на Бойко Борисов. Тия всичките, заедно с други хора от другата групировка, държат Люлин, Надежда, всичко, каквото е селата... Какво значи държат? Ще ви кажа, всичко, каквото е у селата около Надежда, през Татяна. Кметове, общински съветници, наркоразпространителите, които са там, които минават и през агитките, са под пряко подчинение през полковници на ГЕРБ. Заложни къщи, казина, през цялото това... През всичките тия структури вече са платени и изборите, които ще бъдат в София. Добре, има доказателства.
Значи доказателствата са в МВР. Нали, виждате, че аз сега ще ви покажа и още неща. Не говоря абсолютно празни приказки, винаги ви показвам. Това нещо не случайно се води на, на тяхно име. Не ви показвам нещата, които не се водят на тяхно име. Да, на практика спомнете тези неща се водят на тяхно име. Да. Те са тяхна собственост. Или това... на фирми, които са тяхна собственост. Да ви кажа, че Таня е единствен, един от малкото, които е декларирала апартамент гарсониера в Виена. Ние бяхме в Виена, аз не случайно, аз снимам и няма да ви я покажа, защото тя е официално декларирана. И нали, сега, имаме, нямаме претенции, че в София има голямо наркоразпространение. Нали така? Таня е учителка по образование, шапка и свалям, и тя е в обещана в комисията по сигурността, младеща и спорта, но аз още продължавам да я намеря, да отидем с нашите деца да поритаме в имението на съпруга. Но не, няма. Тя открива с Тони Хикимян и с това момченце, което го видяхте, най-близкият човек на този кръг, го видяхме накрая, забравих как се казва, защото обясняваше как ще унищожи Ивелин. То същия в комисията. Беше адвокат. Той е адвокат, преди това беше общински съвет. Искате да кажете със всичко това, че тези хора, за които говорите, нямат такива доходи, че да построят тези къщи. Не, напротив, имат такива доходи. Те са минали през банкови кредити, през една банка, която се свързва с групировката СИК. Искам да ви кажа и последното, което не довърших. Богатия човек Гриша Ганчев, когато арестуваха сина му, той твърдеше, че някакъв каратист, ама не на Певски, е дошъл да му предложи да прехвърли бизнеса, като пуснат сина му и той го изгонил. Аз знам двама миткокаратисти. Единият е той, не казвам, че е той, но мога да ви кажа още една така случка. Шофьора на миткокаратиста е съдружник в къщи, Антонио му е малкото, и вижте какво беше, в съдружник на лизингови компании и официален съдружник в една автокъща, на който беше отвлечен сина му, ако си спомнят. Да. А знаете ли, че тази автокъща по едно време почна да отдава под наем, освен автомобили, големи машини за строежи на магистрала? Така че няма нищо случайно. Да, така, аз тук само да вметна, че всеки, който се чувства засегнат, има право на отговор, но до сега, господин да Здравков, снимаме имението. Никой не е поискал отговор, когато вие сте тук. Защо така? Това, което съм ви го разказвал, аз съм го разказвал на BTV, на Нова и на... Аз видях Цветанка така. И Сашо Диков и двамата бяха унемели, както да. И аз в момента. Така. Да, не, само че те ми говорят от месечи, че за тях това не представлява интерес. Знаете ли кой е един от началниците в BTV? Асен се казва. Асен Иванов, знаете ли кой е Асен Иванов? Някакъв репортер, който на времето беше в ТВ7 и изпълняваше поръчките на Бареков и на Пеевски. И сега е шеф на публицистиката. И затова, когато отива Ивелин и го канат да говори за програмата, вие получавате исторически парк. А знаете ли, че този прословут филм за исторически парк от днеска вече официално е свален, защото използва неправомерно авторски права. Тоест, той в световния правен мир не би трябвало да съществува. Но тези ми обясняват как викали хора, които си купивали билети, което е пълна глупост. Когато подаде сигнал, отговорността за методиката по сигнала носи икономическа полиция, не е човека, който е подал сигнал. Те дори не знаят кой е подал сигнал. Но, нали, разбирате, на базата на този филм, това, което ви показваме, прекалено малко за BTV. А знаете ли, че те нямат едно разследване на тема наркотрафик от години? Канат шефа на агенция, шефа на наркотрафика в митниците, не смеят да го попитат. Кажи ми точно колко килограма кокаин или хероин са, защото ще ви кажат 0 или 5 грама. Ето това представлява BTV, Асен Иванов и Цънцаров. Да. Аз отново се дистанцирам от нападките към колеги, защото... Те не са нападки, това са факти. Да, смисъл не е колегиално от моя страна, а не за друго. Иначе аз имам мое мнение, което не се различава много от вашето. Да продължим на там. Да не губим време. Ако искате да продължим с господин Плевнелиев и господин Прокопиев, защото и те седат зад BTV и Нова телевизия. Само да ви напомня за Бай Спас, ако сте забравили. За Спас Русев, който е там в това... Спомням Спас Русев в началото на 90-те години беше един укъсан... Не. В началото на 90-те години Бай Спас крадеше от сухото мляко на най-бедните хора, заедно с един келеш Стен Марк. Стоян Марков се казва. И това представлява BTV, които ви плащат заплатите и ви ги гледат. Виждам, че сте много ядосен. Не. Миналия път бяхте по-весел. Значи не може Асен да ми... Добре, Сено. Вие сте се ядосал на BTV. Да видим и за... Не е само на BTV. Да видим за Плевнелиев. Нека да видим видеото за Плевнелиев.
Прокопия. Спорта, в земеделието, в опазването на околната среда, промяна на мисленето на всеки един от нас, промяна на модела на действие и на работа. Независимо от всичко, единственият път пред Европа е ускорена декарбонизация и изграждане на съвсем нов тип енергетика и икономика, която не зависи от нефт и газ. България, да, в това отношение е трагично изостанал, защото през последните 10-12 години практически няма никакви нови източници присъединени към мрежата. Е трагично изостанал. Здравейте, аз съм Григор, всички ме познавате. Заедно с Ивелин и партия Влича ще почнем да показваме успелите български политически и икономически лица, които представляват интерес за партия Влича. Почвам от Гърция. Ще видите, зад мене се намират два имота. Според разследване на канала 3 от преди няколко години, това са имотите на господин Плевнелиев и на господин Иво Прокопиев. Защо го правим това? Защото знаете, че нашата теория е, че публичните лица трябва да допринасят за развитието на България и за да видите как се допринася за развитието на Северна Гърция. Прекрасната гледка и, както виждате, навсякъде има перки сложени благодарение на господин Плевнелиев или на господин Прокопиев. Шегувам се, естествено, единствените перки в Гърция, които видяхме, това са на билото на планината от гръцка страна, когато влязахме през кулата. На най-високото място, там където има вятър. Тук глупавите гърци не са се сетили като нас да си прецакват резервата сребърна с проект за 400 милиона, зад който седи господин Прокопиев с перки. И затова са предпочели да развиват екологично чист туризъм. Намираме се на третия ръкав в Гърция, който е обявен от гръцките власти за духовна ценност. Вижте за какво става дума. Да, тук има едни фотоволтаици. Краси, моля да се покажи ги, за да видят колко голям фотоволтаичен парк има. Ето, това е фотоволтаичният парк, който се използва да захранва двете имения отгоре. Съответно на господин Плевнелиев и на господин Прокопиев. Благодарим на Плевнелиев и на Прокопиев, че инвестират в гръцката строителна система. Това е едно от поредните селища. Виждате го. Да виждате фотоволтаици или перки отзад, отпред. На всякъде това се води един от особените текста. Или така, Плевнелиев? Що не сложиш тук перки? Като има толкова много вятър на брега на морето и толкова открито пространство, защо господин Прокопиев не дойде тук да им каже на горките гърци, че ще ги прави високотехнологична държава и зелена сделка и да нахака фотоволтаици и най-вече перки, като се почне от плажната ивица и се стигне до хубавото му имение. Намерихме солари, за да не каже господин Прокопиев, че го правим специално срещу него. Това са единствените солари, ще ги видите в далечината. В какво количество? Това е изцяло на частен имот. Дори не успяхме да открием път, за да стигнем до там. Но на базата на нашите промишлени паркове, това е една малка джвъчка. Както виждате, и тук условията според любителите на перки са перфектни. Много вятър, много планина, обаче перки няма и соларния парк, който успяхме да го намерим. Величие. От пепелта към слънцето. Гласувайте с бюлетина номер 4. Сега, за да продължим малко, ще ви кажа така. Значи, това пак е някакво аматьорско видео и всички ми отказаха да отидем да ги снимаме, да ги питаме как бивш президент, един от най-богатите хора, луш в България, отиват и купуват имоти в чужбина. Нали, разбирате, че това е смърт за всеки политик в една държава. Аз мисля, че някой го беше питал преди време, той беше казал, защото работил в Германия, имал пари, разбира се, преди като бизнесмен. Да, сега ще ви покажа специално за Германия, брата на Плевнелиев, какво се опитва да направи с имоти на посолството. Да, и малко по-късно. И ние, що сме лоши хора, и аз спазвам закона, посъветвах ръководство на партия Величие в лицето на Албена Пекова и Красимира Катенчарова да сезират прокуратурата. Сега ще ви покажа сигнал, вие ще го видите там. Ето това е сигналчето. Така. Ето това е сигналчето, в което е обяснено защо, как и по какви причини, с твърдения, факти и доказателства, се опитват да направят далавера за едни 400 милиона евро в Силистра, да прецакат, извиниме за думата, резервата сребърна и да остават цялото население там голо и босо и да няма никакъв живот. Какво? Каква е тая далавера?
Езерото, значи, Сирести. Нали сме го обяснявали? То нали е защитена местност? Така ли, като сложиш 500 перки за 400, т.е. 50 перки за 400 милиона, какво ще стане от резервата? Птиците? Нищо няма да остане от резервата. Кмета там с кротце, с облаго, с малко кютеки, изкупил всякакви видове землища и така нататък. Върху черноземи ще слагаш перки. И то с новия кмет. Знаете ли, кои са подкрепили първи? Естествено, социалната партия БСП. Въобще нямам думи. Проблемът е следния. Его този сигнал, сега ще ви кажа и датата кога е. Сигналът е подаден на 19.8. Сега от сме... тогава? Така, единствено входящ номер от прокуратурата. А за прокуратурата малко по-късно си поговорим. Прокурора, тогава той е спратен до главния прокурор, за да може да го така разплуе, го е пратил в Софийска градска ниво пълни стон. Изпратено е до КПКОМПИ, тъй като предполагаме, че има кмет, който е евентуално осъществил неправомерни действия. Ма там дори нямаме и входящ номер. Тия от регистратурата не си дигат телефона. Не, аз не мога да ги намеря, не си дигат телефона. По закон, до 24 часа в работен ден трябва да получа входящ номер и до 30 дни да имам обратно писмо, какво правят с този сигнал. Просто забравяме за какво се сетиме. Значи, на кой сме го изпратили още? Единствения, който реагира, трябва да се отбележи, това е НАП. НАП на другия ден верифицираха сигнала и почват да правят проверки на хората, които са упоменати там. Това са кмета, господин Прокопиев и други. Но НАП, освен да направи данъчна проверка, нищо не може да направи. Ние, защото сме гадни, тъй като ми писна да слушам господин Прокопиев колко отворен с братите американци. Аз замах личната, го изпратих и на господин американския посланник. Сега ще ви кажа кога беше това. На Кенет Мартен. Мисля, че на началото на 10-ти месец. Кажете сега малко повече за това писмо. Вътре има някои подчертани неща. Какво сте писали на американския посланник? Това е важно. С две думи да дойде да се прибере стоката, дето вика, че е продукция на американската демокрация. Защото когато... Е, така ли му го написах? Не, написал съм го възпитано, дипломатично съм го написал на перфектен английски език. И да кажем, че ще направят проверка. Общо взето, пишеме така. Ето, това е писмо. Аз съм кандидат депутат от партия Величие и заедно и с ваши представители повече от 20 години правим антикорупционни практики. Тоест, правиме, разкриваме ги. Ето го човека, ето го кмета. Ние имаме тези и тези твърдения. Вие бихте ли вземали някакво отношение, освен да си правите го дебело досие за господин Плевнелиев и всичките записни там. Защото нали е модерно там тия от Да България, зад които седи Плевнелиев и Прокопиев, да пращат всякакви доказателства към американците, Магницки и така нататък. Да видим и ние как става. Искате да докарате Магницки на Прокопиев ли? Не, нищо не искам да направя. Искам да знаят, че господин Прокопиев говори от името на американското и на канадското правителство в неформална обстановка. И тъй като той говори, аз пък реших да питам официално към него ли трябва да се обръщаме или към посланника на Америка и представителите на Канада. Сега в посолството на Америка на Съединените щати настъпил смут. Не, напротив, че настъпил смут, когато си получиха части от досието Магницки на Певски, защото аз ги питам какво правим с той юнак. Ще ви го покажа и него. Да. Той смут е малкия. Нали? За Певски? Да. Ще ви кажа. Да не ви объркам, 4 октомври 24-та година. Това е по-скоро. Може да почакаме тук. И защото съм гаден, съм го пратил на още няколко хора, като президента на републиката, служебния министър-председател. Ако не знаят какво представлява досието Пеевски по Магницки, сега ще ви го покажа. Части от тях, които аз го имам. Ето, е тук. Ето. С ясни, точни факти. Виждали си? Така, ясни, да, точни факти малко. И така нататък. Така, и сега ние да питаме. Той и онак господин Пеевски, след като е санкциониран по Магницки, как мога да има партия? Че не мога да се сета, защото това е свързано юридическо лице. Но ако сте имали някакви съмнения, тъй като тук сме сложили малко повече факти, от които са известни, ако сте имали съмнение, че ще му се размине, със сигурност няма да му се размине. Този човек, Певски... Кой ще му поиска сметка? Американците? Да видиме. Този човек, не знам защо някой твърди в публичното пространство, че той е възразял върху досието Магницки. Не, екипа на Певски възразява защо Певски е в Магницки, тъй като не бил политическа и публична личност. Нали, смях в залата. Не, повече от това аз ви показвам какво може да направи една партия преди има, да е... Не, защото има някакъв резон в това, по принцип, защото ако не си публична и политическа личност, ти не си свързан с такава корупция, може да се предполага. Ама вие сериозно ли говорите, че господин Певски не е публична и политическа личност? Той сега е. Но... А преди?
Той е депутат от колко време? Депутат е публична личност. Той е депутат. Добре, кажете за сега. А какво сте добавили вътре? Е, това няма да ви го кажа. Само сме им напомнили, че не може да има доказани твърдения за търговия на български граждани с терористичната организация ИДИЛ, която български цигари на Булгартабак, през Булгартабак, две измислена фирма, се разменя с терористична организация без плащания за петрол, горива и диаманти. Това е като за начало, но това е известно. Но не може да има такова пране на пари, което всички го знаеме, като чужди инвеститори. Не може да има гражданин българин, който е вече в Швейцария от 10 години с швейцарско гражданство, на който са указани трите имена, който е не обществена тема, но да кажем представител на нелегалните капитали на цялата фамилия и то да ми се разхожда и да ми се връща тук в България, защото лечението, примерно на онкозаболяване, е по-лесно. Вижте колко съм конкретен. А той е болен от рак. Това не съм го казал и не е мой проблем от кой е болен. Значи, когато някой, без да визирам кой, продава на децата ни наркотици, смятате ли, че ме интересува здравословното му състояние? В случая не визирам този човек, визирам другите, които ви казвам. Аз също мога да бъда груб и не до там възпитан. Но това е проблем на господин Пеевски. Добре, и сега това, че е в фиктивен развод с неговата съпруга, това не означава, че неговата съпруга не попада под сак. Господин Пеевски, не попада под санкциите, т.е. продължава да попада под санкциите Магницки. Ние също може да си говорим. Аз не знаех, че Пеевски е женен въобще, че има брак. Защото не гледате Планета в ТВ. Да е живо и здраво детето му и така нататък. Това няма никакво значение. Унази красавица, доколкото знам, нямат брак, да е както и да е. Няма значение това. В крайна сметка лична работа. Да. Но, ви покажа ли другото, което крие господин Пеевски? Ето го сигналчето, сега ще ви кажа човек, който го е подал. Казва се Емил Ангелов Бончев. Ще го покажа. Тотал щета, информационно обслужване. Ето го. И тъй като човека естествено за пореден път прави, никой не го търси, се наложи да го преподам аз от негово име. Той ми го прати на легата, аз го продадох. Препродадох. Тук е описана схемата... Преподадохте. Да, преподадохте. Точно така. Тук е описана схемата конфликт на интереси с съответните приложения, договори, ето, декларация за конфиденциалност, да не си мислиш, че лъжа нещо, за част от ръководството на информационно обслужване, което по принцип не би трябвало да бъде там и което се подготвя една от измамите на изборите при броене на машините. Отговор от Министерски съвет, знаете ли кафе? Ние го препращаме на МВР. Ама верно ли? Защо не го препратихте на господин Пеевски директно? А какво съдържа сега този последния сигнал, който вие посочвате? Конфликт на интереси за част от ръководството на информационно обслужване. Не спирам до тук. Просто дори да ви го прочета, до изборите остават... Те нямат право 4 да се занимават с това. Ами да кажем, че част от ръководството моментално трябваше да бъде изхвърлено, тъй като аз прилагам. Тоест, човека е приложил фотокопия от договорите. Между другото, това нещо е заведено в компи от друг човек преди 6 месеца. Отговор няма. Тоест, КПКОМПИ е изсяло под властта на господин Пеевски. И това трябва да се знае. Да. Имаме ли още време? Имаме още 4 минути. И сега да попитаме каква е зависимостта на господин Борислав Сарафов и на негов родина във връзка с убийството на нотариуса. Какво е правило на нотариуса в кавички? Какво е правило господин убития нотариус при негов родина 4 пъти за последния месец в офис, който се намира в центъра на София на метри от така наречения ПОП? Не ме гледайте така. Ама вие ме бомбардирахте с толкова много неща. Аз Ронината е дама на почтенна възраст. Как? Искате, мога да ви дам ягенето. Значи, когато си палиме офиси, ние мога да палиме по друг начин. Слушам ви. Отмъщавате? Не, просто казвам факти и обстоятелства, които като съвестен гражданин съм ги придобил току-що и трябва да ги споделя с компетентните органи. Да, ние сме длъжни да ги... Така, един от начините да ги споделя с компетентните органи, що се отнася до господин Боби Борислав Сарафов, е да ги увъвя в публичното пространство. Да повтори ли, какво е правил убития нотариус минимум 4 пъти последния месец преди да бъде убит в офиса на негов роднина, находящ се в центъра на София до ПОП? На роднина на Сарафов. Пряк. Не пряк, да. Добре, какво намеквате тук? Нищо не намеквам, аз питам. Нотарио се убит по поръчка на... Не, нищо не намеквам, аз питам. Това представлява ли интерес за следствието последния месец от живота на човек, убит по-късно? Представлява. Що не са го извикали роднината, що са изтрити камерите? Изтрити са... Щом са изтрити... Айде бе, опри това. Да, да. А вие ги имате? Това е втори тур. Ще видим дали ги имам.
Да. Нали имам още време, слушам вашите въпроси относно предизборната кампания. Аз видях във вашите видеа Сашо Диков и Цветанка как бяха запеснали. Общо взето, такъв е ефектът на вашите разкрития, особено изстреляни така в стил Калашников. Но, тъй като станаха само 3-4 минути до да финала... Да видим за хотел Берлин тогава. Добре, хайде, да, имаме за Берлин, малко време. Накратко видеото за хотел Кобрат да, в Берлин, който е хотела на българското посолство в Берлин. И мечтата на брата на бившия президент. Няма да имаме време цялото, но да видим и Велин в началото, какво казва там от мястото. Здравейте на всички, намираме се в източен Берлин. Това е бившата източна Германия. Сградата, която виждате зад нас, е хотел Кобрат. Какво представлява тази сграда? Това е сграда собственост на Република България. Стопанисва се от българското посолство и от българското външно министерство. Тази сграда, 2013 година, последно е развален договор за наематели, който е бил за 40 000 евро тогава. Припомняме, 2013 година беше огромна криза. Тогава цените бяха коренно различни, всички си го спомняме. В България имотите бяха паднали наполовина. Така е. Това е в целия свят. И сега найма на тази сграда е над 100 000 евро на месец. Само че забележете, сградата не се стопанисва и не се дава под наем. Помислете си, ако някой има личен имот, Павка, ти имаш лична земя или някой друг и знаеш, че ще дават 100 000 евро на месец и ще я стопанисват. Защото загубата не е само найема, а загубата е стопанисването на сградата. И плащането на данък. Което е към 130-40 000 евро поне, като го сметнем със стопанисване. Така. Ти 130-40 000 евро от твой имот. Моля, защото ни остана съвсем малко. Този апетит има... Към този хотел има апетит и цялата фамилия на Плевнелия. Брат му архитект, който иска да направи така, да се изкупи на безценица този хотел, да се остават една малка част за офиси, т.е. да се оставят една малка част за офиси и всичко друго, около 3000 квадратни метра, ако не се лъже, да се построи и преструктури и да се продаде по 14 000 евро на квадрат. Не случайно, казвам, видеята са три, Ивелин и Павката успяха да ги заснемат този ден. Само ще ви кажа, че тия задници в Берлин отказват една стая 3 на 3 метра на българското училище, защото една стая им е достатъчно, въпреки че има 5 свободни стаи, ще го видите в канала на Велич. Е, това представляват сегашното управление и хората, които стопанисват там, то от ПП-тата, който дойде. Е, за това става дума. Не дават на българските деца събота и неделя да отидат да попрочетат и то стаята, която искате в приземния етаж. В момента ние сме снимали една чистачка миеща там. Има все едно сервизно помещение. Е, това представлява българската политика към българите. А тази сграда стои празна, чака приватизация. Да. Да. Добре, сега, последна минута. Има ли страх във величие и как ще продължите така, напред? Като ме гледате колко съм оплашен, аз обичам да отговаря. Страх ме да забравя да нахрана кучетата. От това ме страх. Вашите кучета са много сладки. няма никакъв страх. Просто това е гняв. И Евелин, тъй като е малко по-възпитан от мене, значи не може да се правя по този начин избор. От какво да ни е страх? Мене са ме били три пъти. И Велин не са го били, защото той е малко по-бъбит от мене. Му правят каквито идеи. Заплашвали се го с това, че ще чупат на жена му краката. Показвали се индиректно снимки на бизнесмени. Извиниме за израза, унождани в ареста. Става въпрос за един продавач на цигари и на алкохол, който го бяха прибрали. И той затова рухна и прехвърли бизнеса. Значи, аз ще кажа, не дете гласувате за мене, гласувайте за това тия да ги няма, защото утре са, днеска сме ние, утре сте вие. Това е положението. Да, да. Изглежда на никого няма да му се размине. Всеки трябва да си изпие своята чаша и да гласува, защото ако иска да се променят нещата. Аз ви благодаря много, господин Здравков. Не ни стигна времето. Благодаря ви. Отново ще говорим. След малко ще се видим отново. Купуването и продаването на гласове е престъпление.